Здравейте, приятели! Вече стана традиция да каня моя учител по астрология в България, Славчо Митрев, за една прогноза за следващата година. Здравей, Слави, как си? Здравей, Катя. Благодаря за поканата. Добре съм. И аз така, дето започнахме малко на така, дето се казва на майтап и ще стане традиция вече трета година. Си опитвам да прогнозирам годината, която предстои. Благодаря ти за инициатива, така на сметка започна да ми харесва. Аз също смятам, че твоите прогнози са точни и коректни. Връщала съм се назад и съм проследявала съвпаденията. Затова мисля, че е добре да продължим и трябва да кажа все пак, че Слави живее и преподава астрология в Пловдив, така че който се интересува, астрология за всички е неговата школа. Благодаря Очакваме за... прогнозата и ако Да, искаш, благодаря за разкажи в хубавите думи. началото, ако искаш, разкажи преди прогнозата малко за това, което правиш, за да знаят хората къде да те намерят. Абе, първо да благодаря за хубавите думи, да имаме на предвид, че си пристрастна. След това да има на предвид, че науката астрология е тази, която е с основните заслуги, за да може ние да вникваме в света, в който ни заобикаля, и той това, че има своя живот и своята цикличност. А, Иначе знаеш, че хоби, което възникна така преди колко 98 година, в общи линии се разви до там, че тук сега правя прогнози за годината и имам отговорността и удоволствието, разбира се, защото го правя с удоволствие, чисто егоистично, да въвеждам други хора, които са малко по-назад от мен в интереса си в астрологията и така вече няколко години в Пловдив. Аз съм малко по-инертен, трудно се местя. Надявам се да съм си тук. И, и така, сега свиквам с онлайн технологията. А, Още малко ми е трудно, защото така визуалният контакт на живо е по-различен, отколкото визуалният контакт през монитора, но онлайн. Какви са времената. Така че благодаря ти за милите думи. Освен да мина към ако малко така изглежда като лекция, да се извина просто навици, нали, не е класическа прогноза, но а, така съм свикнал. Така, 2024 за мото съм извадил една мисъл на Елена Блаватска. Трябва да се учи, за да се знае, да се знае, за да се разбира, за да се съди, защото това, за което ще си говорим, има пряко отношение към тази мисъл на известният, известната душа, която е внесла много окултизъм, може би така се нарича. Така, започвам от към така, популярната страна на нещата. Планетата, която е управител на 2024 година, е Слънцето, светилото. Не е фактологически точно, че е планета, но така се нарича на астрологически жаргон. Миналата година беше Марс, беха по-марсови динамични нещата с елементи на конфликти. Те продължават. Слънцето предполага тази година нещата да са свързани с по-голяма устойчивост, по-голяма инертност, постоянство, но ще продължи тенденцията да има борба на индивидуалностите, на егото, на властта, но все пак ще се засили и творческият елемент в проявата между хората, така че ще се стремим повече, доколко ще е видимо, най-вероятно само в частни случаи, но като цяло импулсът да създаваме, като да създаваме, разбирам
това да правим това, което ни на сърце, без това да е значимо по отношение на ефективност. Любимият ми пример, сигурно и ти си го слушала в курса, е това как си играе детето. То се наслаждава на това, което прави. Не се интересува дали има смисъл, дали купчетата като падат или не падат, и дали са как са, и дали е ефективно или по някакви ценности. То просто се наслаждава на това, което излиза от него. Това е на предвид, че ще се засили, което в моите очи е нещо позитивно, като позитивна енергия. Така че сме под знака на Слънцето, светилото, единственото, центърът на Слънчевата система. Следващият елемент, който мисля, че е редно да обърнем внимание, защото правейки различни прогнози, фокусирани върху това да кажем максимално или точно и обемно какво предстои, забравим един важен елемент, върху което е стъпило всичко това. И за това съм отделил няколко слайда, в които да обърна внимание на това, че живота е цикличен. И както е казано в Кибалион, всичко тече навътре и навън, всяко нещо си има своите приливи и отливи. Затова и, може би, усещате, че фонът на слайда е в тези вълни, които се пресичат. Най-малко цикличността, която познаваме, е раждането и смъртта. Това е един цикъл, наречен човешки живот. Преди това, от така лекторският си темперамент, съм внесъл идеята да обърна внимание на така известни неща, какво е цикъл, че това е една формална структура на времето, в контекста на който се извършва една промяна. Извършва се нещо, което се случва като събития, процеси и така нататък. Всичко в света е структурирано от времето, от когато казват, че Слънцето се е отделило от тази същност, която ние в момента обитаваме като Земята. Преди това е бил Сатурновия период и откакто той се е отделил, съществува времето. Имало е безвременни времена. Така че то също има своето начало и край и цикълът, нали, е белязан от своето начало и край. Вътре в самия цикъл си има фазите на развитие. Те са видими в този процес на развитие. Самият зодиакален кръг представлява един цикъл с 12-те зодиакални фази, като разбира се това, което така ние преживяваме, е свързано с наслагването между различните цикли, които създават съответната уникалност. Като някакъв пример, който мога да посоча, макар че не е пълен, примерно в музиката, в радиопредаванията, там има една носеща честота, върху която се наслагва другите честоти, така че подобието в света между различните му елементи е важен. Така че цикълът е формална структура от времето, в което се случва събитието. Какво е криза? Много популярен термин, който смятам, че е хубаво да му обърнем внимание. Думата произлиза от гръцката дума решавам, взимам решение. Така че кризата е времето за взимане на решение, независимо колко е страшна и колко я използваме като страшилка. Тя е една повратна точка, която предхожда промяната. И от тази гледна точка да се опитваш да избягваш кризата означава да се опитваш да избягаш промяната. Първо, че е невъзможно, второто е отиваме към консервиране, което не е полезно за развитието ни. На този етап, доколкото ние познаваме света, само ние можем да взимаме информирано решение за своите промени. Така че тук да приключа с терминологията и да отида на астрологичната страна. Тази красива синя крива е известният индекс на Барбо за 50 години, в интервала 2000-2050 година. Барбо е един така голям френски астролог. Още на 16 години започва сериозно да се занимава с астрология. По идея на един друг астролог, който в момента не мога да си спомня името, въвежда този термин
индекс на Бърбъл, който представлява сумите от аспектите или по-скоро от ъглите между пете а, тежки планети, така да ги наречем, двете социални Юпитер, Сатурн и транс-сатурновите планети Уран, Нептун и Плутон. Това е сумата от ъглите между тях. Така, факт е, нали, понеже обема на срещата ни е по-малък, да не го превръщам в лекция, проследяват всички тези кризи, които тук изглеждат. Ето тези спадове. Червената линия показва тези 800 точки, които са така по-остро дефицитните. Зелената линия малко е слезнала надолу в презентацията, явно съм е пипал нещо. Тя показва над 1000 точки, това, което е благоденствието в най-общи линии, в между 800 и 1000, да ги наречем точки или градуси, може би е най-точно. Нещата са малко по-двустранни, променливи. Тази крива, проследена в предходните 100 години, от 1900 до 2000 година, много точно описва всички кризи и войни, които глобални, разбира се, които се случват в планетарен мащаб. Ясно се вижда Първа, Втора световна война, Корейска, Виетнамска, Афганистанска, сривът на СССР и социалистическия блок, даже тогава е по-голямо, отколкото и по време на войните. Извадил съм само тук следващите 50 години. Какво е важно за нас да обърнем внимание? Виждаме, че 2014 година кривата, индекса започва трайно да слиза надолу. 2018 минава една условна критична линия, която определят астролозите, когато кривата е намаляваща под тези условни 800 градусно, това е време на нестабилност, време на да не използвам думата деградация, но да кажем на стагнация в икономиката, безработицата се засилват, вълненията, конфликтите се изострят, т.е. времена са на нестабилност. Може би тук, за да дам яснота малко повече на тези, които имат интерес към астрологията, да отворя една скоба. Идеята тръгва, в крайна сметка, от Платон, който казва, че животът на Земята започва, когато всички планети са събрани в една точка, те се разпръскват и когато отново се съберат, ще приключи. Тоест, условно събирането концентрирането на планетите в една малка област символически означава край на един цикъл, началото на друг. Ето това наблюдаваме и тук, на нашата крива и графика. Това, че имаме тази линия сочи край на един цикъл, тази крива сочи началото на друг цикъл, следващите криви, поне следващите 50 години. Гледал съм институте, това е най-голямата криза на нашия век, който 21-я. След това ще започне нов етап, което затова въведах тези двата термина с кризата, че кризата е промяна, т.е. първо трябва да се разруши, както и да звучи старото, това, което е отживяло времето си, това, което е съдържателно ядката, тя ще остане и върху нея ще се стъпи и ще се изгради новото. Виждаме, че дъното на тази крива е 2021 година, 2020-2021 година. Ето това е дъното. До 2024, т.е. следващата или 2023, започва условният растеж. Той все още е далече от червената линия, която сочи някакъв условен минимум. Тоест, в интервала 2029-2030 година, когато ще има определено период на благоденствие в по-продължителен период, все още има доста години, а пък 2026 е периодът или годината, в която ще минем, движейки се към позитивната страна на
на развитие, но все още до тогава, това са колко, четвърта, пета, шеста, 3 години има, в които нещата ще са нестабилни. Процесът на трансформация, на демонтаж, ако използвам някакво такова клише, на старите условия ще протича. Никой не обича промените, колкото и мъдри да сме. Ако са по-малки, ги приемаме. Ако идват от нас, по-лесно стават, но особено когато идват отвън, по-трудно ги приемаме. Някои са по-приспособими, други по-упорити. Така, може би, само за пример да дам, ето тук, където е дъното на кривата, е 2010. Тя тук спада 2008-2009. Това е финансовата криза, когато започнаха нещата, и в този период 2010-2014, когато е имало така, имаше, защото все пак ги помним, период на известно благополучие, виждаме, че нещата са доста нетрайни и е ясно, че можело да се прогнозира, че след 2014 ще започнат да има така спад. Последният така по-сериозен период на благоденствие е бил в началото на хилядолетието, 2002-2003 година. Така. В общи линии това, което мисля, че и предния път коментирахме, тече процесът, при който от иерархичните структури с ясно изразена вертикална структура се преминава към така наречените хоризонтални структури, т.е. не толкова ясно изразена вертикална структура, като иерархия, а с така условно равноправни взаимоотношения. Това е и между общностите, и между структурите на международен план. Поне в момента се забелязва там възникване на нови структури, като БРИКС, АУКС, или как се казваха там на другите, макар и малко по-военни, в които нещата са с така по-различна философия, отколкото до сегашните структури. Вижда се вече, според мен, това, че капиталите на световен план търпят преструктуриране, разделение на по-малки, каквото да означава малки, за човешкия мащаб, институции, които ги управляват, продължават да се развиват. Според мен ще се развиват информационните технологии и системи, разбира се, с страничните ефекти и проблеми, които те ще създават, като манипулация, контрол, власт и така нататък. Темата за раждаемостта и контрола на раждаемостта ще става все по-актуална. Не, че 2024 нали, ще е някакво така изключение или нещо форс-мажор, но тази тенденция в тази област по отношение на раждаемостта и развитието, отглеждането на децата, нали, ще става все по-актуална. В този период, условен тук от няколко години, ще се засили тенденцията да избояват ярки исторически фигури, неформални лидери, хора, около които извън системни, имам на предвид, или поне видимо, че системата има и невидима част, които ще събират, т.е. ще стават все по-популярни, не само певците, които и там другите поп-изпълнители, които се оказаха елит на обществото, ще се появят така, силни личности, около които ще се събират хора, които ще задават, т.е. ще бъдат изпълнители един вид на тенденциите, които в момента текат. Тенденцията е роенето от една ясна пирамидална структура, съвсем условно, към множество, опасявам се, пирамидални структурки. Така, не че това е лошо, въпросът е изпълнението. Така, тази връзка извадих само за едно нагледяване. Тук е един период около нас, 2017-2027, един 10 годишен период. Виждате, тук се вижда по-ясно, че центърът е 2022 година. Тогава
Тук даже съм извадил едни събития. Те не са всичките, но така по-значимите, които си помня. 2018-19 преживявахме Брекзит, ще излезат, няма да излезнат. 2019 края, началото на 2020 се появи COVID. 2022 началото започна специалната военна операция в Украйна, която е доста по-глобална, не просто в Украйна. Чат GPT, поне аз в този интервал го се появи по-мащабно, той разбира се е съществувал. Изкуственият интелект, който ще има много силно влияние, както тези събития оказваха и оказват още, те не са свършили влиянията им. След това извадих тежкото земетресение в Турция в февруари месец тази година, което също, освен че засегна много хора и много жертви, раздвижи пластовите в главите ни като съзнание. Началото, кога беше около 7 октомври, изострянето на палестино-еврейският конфликт в Израел, в сектора Газа, и 2024 се търси събитието, което ще раздвижи нещата, което ще бъде така събитието на годината, така да го кажем условно. Виждаме, че те даже ако се върнем и 2018 и другите назад, може още събития да се сетим. Примерно 2018, тук 2023 не съм отбелязал, че ще да стане притрупано първите операции с цифровите валути. Това също е важно, защото е свързано с формите на икономическо взаимоотношение между хората и държавите и съответния контрол. Те първа ще се развиват. Мисля, че в 2023 това ще се прояви. Така че в тези години ни очакват още събития. В голяма степен те ще имат общо кратно с тези събития, защото например, ковидната кампания, операцията в Украйна, те са свързани. По какъв начин? По начина, по който се засилва въздействието върху населението, пълзящото развитие на контрола върху живота и върху хората. Говори се вече за тази година, го чух за първи път, поне аз, не че не съм специалист, просто съм човек, който, най-обикновен човек, който понякога дава ухо на не най-акцентираните новини, а новините на заден план. Например, че генетиката технологиите върху генетиката ще са ключови за за развитието на държавите в следващите години. Генетиката и COVID е свързана с генетиката, и раждаемостта е свързана с генетиката, и опираме до моралните ценности и така нататък. Така че, да припомня, зелената линия, просперитет, под червената линия, кризи, социални вълнения и така нататък. И това е идея, която не е от сега, е от миналия век. Така, и сега съм предвидел, ако не са възникнали някакви въпроси, Кате, да направя един бърз преглед на месеците, малко по-различно от това, което сме правили до сега. Аз исках да те питам във връзка с това, че говори за годината, че под знака на Слънцето. Да. И трябва да сме креативни, да не се притесняваме да изразяваме себе си. Да. Направих връзка с цикъла на лунните възли. Северният лунен възел продължава да минава през Овен, южния през Везни и дава тенденция човек да бъде независим, да следва импулсите си, да проявява себе си, и това ми импонира с нещата, които каза за Слънцето. От друга страна, това, от което трябва да се отървем, е да бъдем излишно политкоректни, в смисъл такъв да не правим твърде много компромиси с себе си, стремейки си да постигнем мир, нали, само и само мир да има, или да удовлетворяваме очакванията на другите. Това е само като Да, даже вметка от мен. Благодаря, което посочваше точно, защото Слънцето екзалтира в Овен. Ще има някои странични ефекти на Овена, нали, но в общи линии това,
което означава, че ще бъдат по-динамични нещата по отношение на изявата. Може би ще се препираме кой повече да се изяви, но пък ще се нагласат нещата. Добре, благодаря ти за въпроса и за коментара. Сега тази крива, дето аз съм се гледал, се я разбирам, но така за артистизъм в общи линии от центъра на кръга е първо число, 1 януари, в периферията на диска е 31 януари. Тези точици са Луната. Тя не е изчертана, защото ще стане по-различно. Сега, тук съм извадил за тези, които така към астрологията по-голям афинитет. Те даже е малко по-надолу, тук се е разместило малко. Това е къде е центъра на това струпване на планетите. И първо се вижда, че поне до лятото планетите ще са събрани в един така по-малък сегмент от зодияка, като пролета даже ще се съберат в още по-малък, в един малко по-голям от 90 градуса, около 100 градуса сегмент. Разбира се, това дава концентрация. Това е свързано и с онази графика, която коментираха преди малко. Центърът на тази фигура е в Риби, така че нещата ще продължат да се развиват и през следващата година така по-силно на невидимата страна, но тъй като ни очаква ингресия на важен елемент като Плутон в края на януари, на 21 януари, и той там ще бъде до началото на септември. Другият важен аспект е секстила на Юпитер-Сатурн, защото двойката Юпитер-Сатурн в общи линии бележи една 20 годишна цикличност на нашето така социално-политическо развитие. И сега сме на фазата на секстила, при която промените, които настъпват, ще имат възможност като времеви интервал да се поустановят. Но, по принцип, това, което по-моему е най-силното и значимото в този период, е свързано с това, че Плутон се връща във Водолей и връща се, понеже миналата година също влиза за няколко месеца от март до август. Сега и това беляза така значими раздвижвания в света, да го кажем така. Не, че ние като обикновени хора тук в периферията на една империя, нали, веднага ще го усетим, но ние също го усещаме, дори и малко със забавяне, така че аз мисля, че като цяло януари месец даже още декември, който започна, предстоят така по-видими и по-динамични промени в нещата. Очаквам сътресение на финансовите пазари, така да го кажем, борси също. Това, което се случи миналата пролет, март-юни, мисля, че ще продължи тази година, обаче още от декември-януари, край на декември-януари, доколко ние ще го усетим веднага, но поне аз, понеже правих тази прогноза, сега ми се засилва така любопитството, доколко анализът ми е точен и следя събитията, така че мисля, че януари месец ще има промени по отношение на финансовите дела. Ще се засилят, те вече са започнали, напреженията в съществуващи структури, икономически и политически структури, защото в този интервал ще има ингресия едновременно. Даже аз бих казал, че двойката Марс-Плутон, която има сродство, ще има отношение към тази година, особено втората половина, защото някъде трябва да съм приготвил един слайд, в който да уточня, че Марс ще има един по-голям период от време, в който ще бъде в Рак, Лъв, което се явява противоположните знаци на Плутон. Той от Козирог влиза във Водолей, така че това противопоставяне между личната и груповата воля и висшата воля
ще бележи като цяло, така, ще мини като една линия през 2024 година. Така че януари месец сътресение в съществуващите икономически и политически структури и развитие в нови. Даже могат и да възникнат, но мисля, че в съществуващите ще продължат да възникват нови връзки като цяло между държави, като двойки или в малко по-големи съюзи. Февруари месец виждате, че центърът се измества и даже тук някъде трябва да съм извадил една картинка, да, един надпис за това, че ще е малко по-труден период за променливите знаци, защото в променливия знак Риби се събират малко противоречивите енергии на Сатурн с Нептун, Слънцето е той даже си върви с Меркурий и като цяло ще внесе известни сътресения. Тук не знам, може би така като класически подход да вмъкна, да кажем, за родените в първата десетдневка на променливите знаци Риби, Дева, Стрелеци и Близнаци, да кажем, ще е период, в който ще трябва да се съобразяват с възникнали по-силни или по-слаби ограничения отвън, които изискват тяхното самовглъбяване и опиране на собствените сили. Февруари месец тук вече Марс настига Плутон в Водолей и очаквам да бъде по-динамичен по отношение на конфликтите. Конфликтите могат да бъдат и пасивни, нали, вербални, икономически санкции, ограничения, лишения и така нататък, блокади на пътища и КПП-та и така нататък, но мисля, че февруари месец, средата и в края, тук се виждат, се погледнат датите, че е 23-27 един напрегнат период, 12-15. В общи линии те обикновено събитията са малко преди или малко след. Очаквам изостряне на ситуацията. Аз мисля, че това ще и тук в украинската криза, която се развива и минава на нов етап и лично аз го свързвам с тях. Не мисля, че конфликтът в Израел ще приключи бързо. То и другите там хора, които са специалисти в малко по-различни други сфери, го казват, защото той конфликта не е просто, как да кажа, един е хвърлял бомба, пък другия е хвърлял две. Конфликтът е много по-дълбок. Той е така в доста идейна принципна форма, икономическа, излизат и понеже процесите в света са свързани с, както казахме в началото, преустройство, да го наречем, промяна на съществуващия ред, т.е. едни елементи ще отпаднат, ще възникнат други и от тази гледна точка смятам, че ще продължи. Те реално се явяват тези конфликти, външният израз на тези промени и катализаторите на тези промени. Така че тук може би съм се отбелязал да спомена, че в този период очаквам трудности в България. Трудности като разочарования сред населението, някакви ограничения, които ще бъдат наложени. Очаквам икономически, основно икономически, може би политически и се опасявам, че разделението между управляващите, да ги нарека така, и хората като народ ще се така задълбочават, като в този период, февруари месец, мисля, че ще започнат тези процеси по-активно на трудности, да го кажа простичко. Март месец привидно спокойствие, но в края на март ни очаква затъмнение.
Тук може да погледнете дори без да сте астролог, да видите как се струпват планетите. Те се концентрират. Планетите са енергии и те се концентрират в един така а, малък отсек сравнително, една четвърт, нали, ако така оставим Плутон. Енергиите са противоположни, така че нещата са много динамични, нестабилни, едновременно и едното и другото, което засилва нестабилността и трудностите в интерес на истината. Така че март месец е месец, в който ще се развиват трудностите. Според мен ще има допълнително възникващи заради паралела между Юпитер и Уран, допълнително възникващи икономически трудности и в края на периода 23-25 март, когато е затъмнението в тези хубави знаци Везни и Овен, може да се очаква изблици на недоволство, на конфликти да се изострят, които да са малко така по-спонтанни и по-хаотични, но все пак ще са така конфликтни. Мисля, че в този период има тенденция да възникне криза във властта в България. Тя в света е възникнала, то и при нас е възникнала, но да стане по-ясна тези кризи в властта. Тенденцията така за трудностите в живота на хората родени с променливите знаци. Казвам го така, защото няма как да определим кои са с асцендент, кой си знае за асцендента, за луната. Така че април месец, повече аспекти. Тук мисля, че започва един важен месец, който ще е важен по отношение това да прозрем тенденцията, която започна на 12 януари 2020 със съвпадът на Плутон и Сатурн. Това е един такъв важен цикъл в нашия живот, за който знаем или не знаем, той се работи. Той е 33-36 годишен период и сега планетите образуват полуквадрат април-май месец и в който събитията в този интервал април-май ще са показателни по отношение тенденциите за развитието на цивилизацията ни на този етап в следващите 30 години. Не, че това ще е основното събитие, ще мине и ще замине. Не, това ще е събитие, което ще е показателно за тези, които помним разпада на соцблока и на перестройката. Това е периодът тогава, който сега съответства на онзи, когато се появява Горбачов и заявява за перестройката. Тоест, това ще са събития, това ще са промени, в които, по-моему, те вече се загатват за това, че светът вече няма да бъде еднолично ръководен, еднолично така лидерстван от Съединените щати, а ще се появят, но вече ще бъде оформено като идеология, като концепция. Трябва да го чуем, да го видим април-май месец. За това, нали, за така нареченият многополярен мир, да разберем какво означава това, защото това за нас е само думи и приказки, дали между отделните сектори ще има как да кажа, стриктни граници в смисъл на дистанцираност или ще бъдат повече икономико-политически и те ще бъдат така не толкова изразени. Макар че, по-моему, ще се засили процеса в април-май. Тук просто съвпадат, не е като на отделен месец да влезнат нещата, но април месец, средата на април или втората половина по-точно, защото е 15-26, по един така до някъде внезапен за нас, динамичен, експанзивен подход ще се засилят процесите на самовглъбяване, на дистанциране. Вече започнаха да се появяват или поне да се коментират контрол между държавите в Европейския съюз. Аз мисля, че това не е случайен момент, а ще е тенденция, която ще се развие точно в пролета на 2024 година. В каква голяма степен
мисля, че ще е достатъчно чувствително, макар формално да останат нещата. Просто ще го обликат в някакви допълнителни изисквания заради нас. Микрофонът ти е заглушен, Слави. Да, натиснах нещо без да искам. А, Исках да кажа, че април-май ще е вързан с януари като развитие, защото януари прогнозирах, че очаквам, че ще има някакви икономически сътресения, които ще повлияят. Те не, че като тенденции мисля, че са ясни за това, че да се демонтира старата система, за да може да се интегрира новата. Тези процеси минават през кризи, малко по-управляеми, но не за хората. Така, май месец а, ще има, заради това, че Плутон ще навлезе в ретроградна фаза, във втория градус, даже в третия градус на Водолей, а, което ще е труден период за хората родени. Кога се падаше Водолея? Между 22 и 30. Между 20 и 30 януари, да кажем, ще е време, в което ще има дълбоки промени в живота на тези хора. Да го кажа първо така на по-човешко ниво. Какви ще са промените? Те са по-индивидуални, зависи от темата, но е дълбока промяна на осъзнаването за света. Много често това е свързано с някакви загуби на най-често в психологически план това са на представи и на визия, но на събитиен план на важни за хората неща. Трудности със здравето понякога се случват. Така, едновременно с това е време, в което а, ще се почувства една пауза в развитието по отношение на тези процеси, които започват условно казано първата половина на годината, първите там 4 месеца. Или по-скоро нещата ще минат на едно ниво, което няма да е видимо за нас, обикновените хора. Процесите ще текат отдолу в невидимата за нас. Реално това са по върховете процеси, в които в голяма степен ще се разрушат съществуващите отношения. Те вече са се, образно казано, разпукали, процеса на разрушаване ще се задълбочи. В общи линии, в края на месец май, когато може би, ако началото на май е по-динамичен, края на месец май ще се поуспокоят видимо нещата, видимо казвам, защото в този период Юпитер ще внесе една по-позитивна енергия. Позитивна е малко условно казано, да кажем една енергия на успокояване, на видимо благополучие, но то е по-скоро така на повърхността, защото благополучието ще е за сметка на едни други слоеви, които ще са така. Юни месец, преди юни, като май месец, мисля, че аз го споменах, но ще продължат промените по отношение на финансовите взаимоотношения. Мисля, че и отношението към златото е като дълготрайна ценност ще се повиши. Така, юни месец започва два процеса. Оформя се квадратурата между Марс и Плутон, т.е. изостряне, можем да очакваме изостряне на конфликтите, защото едновременно с това в края на юни Сатурна отново ще мине в ретроградна фаза и съответно когато това се случва, обикновено е период на притеснение. Притеснение в глобален план, разбира се, и в индивидуален при отделните личности, което означава, че ще се обострят конфликтите, защото обикновено те действат така смущаващо и ограничаващо.
Така че юни месец бих определил, че така важен месец, например по отношение на конфликта в Украйна, който мисля, че края на февруари, началото на март ще се обостри, като до края на юни месец ще мине в една така по-затихваща фаза, като затихването или поне процесите на успокояване на това положение, на което са тези хора, тези страдания, ще започнат още май месец, защото от това, което знам като карта на Украина, в този период а, тече процеса на трансформация на държавата. По-моему, тя няма да бъде такава, каквато беше. Дълбоки ще са промените, но май месец ще получат глътка въздух, като мисля, че май и юни в този интервал нещата ще се изяснат. Процесът на оформянето ще продължи и 25-та година на статута на Украина, но като цяло мисля, че ще има една динамика сега пролетта, края на зимата, началото на пролета, след която нещата, може би, ще минат повече на политико-вербалната страна. Дай Боже да съм прав, да не загиват толкова много хора. Юни месец, за България споменах. Юли, лятото, видимо се забелязва така оптимизъм, до толкова доколкото две планети, между другото, ми е хрумнало повече за теб, може и на другите да им е интересно. Цикълът на Плутон, Нептун като двойка е без малко 500 години. На мен веднага ми изникна в главата този период, защото ние без малко 500 години сме били без държава. И аз си мисля, че нашата държава, която принципно а, раждането й се губи във времената, скрито е, но толкова е удалечено от нас. Можем да видим тук последното значимо събитие преди 145, ще станат 6 години, за възстановяването на държавността ни. Но тази двойка, тази енергия Плутон-Нептун, която можем да я свържем с промяната на нашата духовност, с промяната на нашата душевност, възприятието ни на космоса, Всевишния и всичко останало, има един такъв 500 годишна цикличност. Та сега те са в фазата на секстила, като и то в секстил на растеше, т.е. не е първия секстил, а не е последния преди новия цикъл, така че аз така силно се надявам, че в този не, че точно трябва да е точно юли месец, но на някакси юли месец да се оформят, когато се оформи аспект, защото този аспект ще продължи няколко месеца, после като точен аспект, иначе той като енергия ще продължи и 25-та година. Юли и август месец действа този аспект, но понеже август месец възникват едни така малко по-конфликтни ситуации, но бих казал, че в груповото ни съзнание и подсъзнание ще се оформят, ще се проявяват по-силно или някъде може би ще се зародат, ясно. След това ще се проявят тези така промяната върху възгледа ни за живота като цяло. Като тук вече може да съм пристрастен, но мисля, че не съм. Астрологията и тези науки, които са като астрологията, които внасят една гледна точка, която е по-различна от материално-битовата, та била тя и научна, нали? Виждаш как представят бозона Хигс, частицата на Бога и други подобни
изкривявания и заблуди за обикновените хората. Юли месец изглежда малко по-спокоен, малко по-така удохотворен, по-засилен. Не, че другите няма да се, но тук, бидейки малко по-спокойно, ще се заговори по-силно за взаимността между хората. Защото в противен случай нещата ще се обострят, може би. Сега си сещам един индиец Садгуру, някъде бех слушал в едно негово интервю, който преди 4-5 години е споделил там пред своята аудитория, че се започва, той го усеща при себе си, пик на слънчевата активност. И то наистина е така. Имаме локален пик на слънчевата активност, която влияе много силно и върху климата, и върху нас, хората. И той, така, като мъдър човек, беше казал, че това е време за промяна. И ако ние не се променим, ще се засилят конфликтите. И явно не сме се променили доброволно. Ще трябва да се променяме чрез конфликти. Август месец къде отиде? Ето го август. Август месец към този позитивен аспект между Нептун и Плутон се появяват два малко по-напрегнати. Юпитер и Сатурн от секстил преминава на квадратура, което означава, че може да се очаква в разгара на вакансиите обострени на конфликтите на политически и на социален план. Възникване на нови ограничения и съответно ще ми се да кажа опити, но не съм съвсем сигурен, че ще е само опити за засилване на контрола върху човека. Не мисля, че ще се разминем само с опити. Септември месец започва, или поне в края, на 18 септември е лунното затъмнение. Така че, случайно или не, месеца е свързан в началото за последно влизането на Плутон в Козирог, което означава, че ще доразруши това, което не е разрушено окончателно като стари отживели времето си структури, да ни приеме аудиторията, че това е абсолютно разрушение, но е абсолютно смисъл, че е безкомпромисно това, което е отживяло времето си и това, което не се променя. И след това, едновременно с това е този полуквадрат, който започна по-рано между Сатурн и Плутон, което означава, че аз го свързвам с промени в Съединените щати, в Европейския съюз, в тяхните структури основно, защото щатите особено са лидерите, с своите си плюсове и минуси, разбира се, и те са хора бидейки лидери, може би на столетието като цяло, и в края на столетието, което измина, се оказаха еднолични лидери, не просто лидери на лидерите, и съответно е дошло време за промяна. Мисля, че при тях, те даже, ако не се лъжа, ноември месец, кога беха при тях изборите, което в септември месец е, може би, начало на предизборни, но по-моему там ще има структурни промени. Там и в Европейския съюз те са скачени съдове, забелязват се някои симптоми на това, че отделни области, отделни райони, които са в по-големите европейски държави, те вече заявиха за себе си, като Каталуния в Испания имаха преди време дискусии, дразги, конфликти. Белгийците и те там имат своите си и така нататък. Не мога точно да кажа. Но като цяло, понеже това е една голяма гигантска структура, Европейския съюз и Съединените щати, аз мисля, че там започват процеси, които няма да завършат 24-та. Голямата промена ще е на рубежа 25-26 година, но трябва ясно да се очертаят
във вид на лидери, които ще изпълнят тези действия, ще се заявят, ще се видят и на концепции, които те ще изпълняват. Така че септември месец ще е малко по-труден, по-конфликтен. Не бих се очудил от развитие на на стагнация, защото или, както го казват, доколкото разбирам икономистите, на рецесия, т.е. на минимален спад и на задържане на икономическото развитие и съответно на продължаване на разкъсване на тези връзки, които съществуваха до преди 2-3 години между логистичните, материални, хранителни, икономически, човешки също и така нататък. Като казах човешки, мисля, че ще се засилят в този интервал есента на 24-та. Напрежението между новодошлите в Европейския съюз, иммигранти и населението, защото то си има и логика, нали, не ще е много астрология в това нещо. Икономическите трудности водят до понижаване на стандарта, повишаване на безработица и съответно конкуренция с чуждите. Ако своите по-скоро ги приемаме, по-скоро, то чуждите сме по-напрегнати. Така че октомври ще започне с слънчевото затъмнение в 11 градус на Везни, който е свързан пак с взаимоотношения и конфликти и ще завърши с опозицията между Марс и Плутон. Така че есента се очертава да е малко по-конфликтна. Ноември месец тук има малко редчета, но опозицията, макар и да не се вижда като точен градус, Марс-Плутон си стои. Плутон ще навлезе отново на 19 ноември в Водолей. Всяка подобна промяна, която в астрологията наричаме ингресия, е като ключ, привключва енергиите. Видяхме в началото на януари, тук е силно, видяхме когато става ретроградна, така че, за съжаление, ноември месец, декември също ще е по-динамичен, по-конфликтен. Ето виждате, че Марс се връща назад към Рак. Това означава това така леко огъване като изобразяване. Той споменахме, че ще стои в Рак и в Лъв по-дълго време, така че се очертава втората половина, есента на 24-та, да е по-конфликта. Лятото е малко по-спокойно. Тук даже съм вметнал януари 25-та година, защото за да се види как продължава тази ситуация на трансформация, тези процеси, които ги видяхме август месец и те са свързани в този интервал от време. Те са бавно течащи процеси. За сметка на това са дълбоки. Виждаме тук отново сблъсъци. Аз мисля, че ще се засилят. Ето тук съм извадил основните. Махнал съм Марс. Извадил съм основните акценти. Така с елементно упростяване или ако извадя най-ключовите елементи, това е януари месец с Плутон във Водолей, който е свързан с края на ноември-декември 24-та, т.е. когато отново ще влезе във Водолей. Така че годината в общи линии бих я определил като продължение на 23-та. Не мога да кажа, бих искал, но не мога да кажа, че ще е по-спокойно от 23-та година. Даже се опасявам, че ще е малко вълнуваща, като нови събития, драматични, не бих казал, по-скоро развитие на съществуващите, но като тенденция, обща тенденция, защото тук до 26-та година бих определил там онази крива, която показах в началото, че по-моему ще се обострят стари, скрити или потиснати по-скоро конфликти. Да кажем, както сега беше в Нагорни Карабах,
в по-драматичната форма, газа. Навсякъде има определени така исторически конфликти и напрежения, които през тази година ще се обострят. Някои от тях, не всички, то не дай си Боже всичко, защото макар че в предсказанията Штайнер, което коментира, ако сте срещали, там казва, нали, че като дойде време за голямата промяна към шестата раса, не шестата подраса, както сега предстои, според мен тече прехода от пета култура към шеста, тогава ще има войната на всеки срещу всеки. Нали, като война е в общия смисъл на думата. Сега се забелязват нещата с тези отчуждения в семействата, с тези отчуждения между етносите. В общи линии се засилва този процес на индивидуализация. Сега той в глобален план ще последва като един преход към едно по-голямо единение, но първо трябва да се разделим, за да разберем, че с разделение няма да станат нещата, но тази година бих е определил, че ще е с динамика. По-голяма ще е още сега от декември-януари. След това пролета, какво казахме, април-май, юни-юли относително по-спокойни, август с повишаване на напрежението и вече там късната есен, началото на зимата, нещата отново ще се обострят, като мисля, че тук в Украина като цяло ще започнат да затихват нещата още лятото. Казах там за юни месец, май-юни. За Израел мисля, че в този период също ще има промени. Надявам се да е интересно, че на мен ми е интересно да вмъкна, понеже споменах за Плутон Сатурн, че е един важен период, който започва 2020, на 12 януари 2020 година. Предишният начало на този цикъл е 82 година, а по-предишното е 48 година. 48 година се появяват Индия и Пакистан на политическата карта и Израел. И трите държави са много стари. Те се свързват с Сатурн, както и ние, сме в групата на старите. Може би сме ние от най-старите носители на тази информация. Дали е хубаво или не е хубаво, не знам. Но сме в групата на старите. Този съвпад, казано на астрологичен език, който се случи в Козирог, бележи дълбока промяна в тези стари етноси. Така че в глобален план, средносрочен план, не глобален, а средносрочен план, мисля, че промените, които текат при нас, ще излезнат от икономическото битовото русло, защото мисля, че като цяло ни очаква трудна година в България, 24-та и 25-та, с ограничения и с различни... Това имах на предвид под разочарование, защото в един момент ще разберем, че там на къде сме тръгнали, нещата не са лесни, не е така както си го представяхме и съответно разочарование от ограниченията на сегашните ни договори и съюзи с различни икономически и политически организации, които ще ни въведат в различни изисквания, които няма да са от полза на народа. Нещо да споменеш или коментираш, Кате? Да, се записах някои неща. Едното беше по отношение на лунното затъмнение на 18 септември, Да. в което Луната е в съвпад с Нептун. Тоест, Нептун съпада по оста на затъмнението, нали? Слънцето му е в опозиция, Луната е в съвпад с Нептун и Марс прави квадрат към двата възела. Би ли казал, че в допълнение на това, което каза за септември, би ли казал заради тези влияния, че
по някакъв начин ще са намесени, понеже е Нептун, или илюзиите на хората, представите ни за нещо, или Измамите. друго значение на Нептун, това как се чувстваме като едно цяло, единението, някакъв по-духовен поглед. И с Нептун към възлити Марс към възлити, м, проява или засилване на, може би на агресия, може би на яд, може би на... Не Ами, знам дали няма да е и примерно безсилие, реакция на това, че много иллюзиите ти често, се разбиват. да, много често, когато нали, проявяваме агресия, защото не успяваме по друг начин. В смисъл сме в такива условия, в които не можем да повлияем върху ситуацията по други начини. Трябва дет се казва, да избухнеш. Това е трудна конфигурация, защото Нептун, че наводи към духовност, води, но духовност, която носителят не е озрял, много често се проявява с хаос. Тоест, има опасност да възникне хаос в света, в хаос в смисъл, че вече не знаеш с кой си, трябва да се казва, един вид се като с параноята, нали, от всякъде дебнат опасности. И както някъде в един вид беше казано, че той параноик и той понякога е прав. Тоест, наистина има опасност. Така че има така опасност да се отпушат, образно казано. Те са в нас, да не излезе, че само отвънка идват, защото ние, така, бидейки в процеса на ученето в училището, наречено живот, нашите души се усъвършенстват и минаваме през подобни състояния, при което, но есента, да, има тази опасност и за хаос, разбиване на иллюзиите. Концепцията, това на мен не може да ми се случи, е много драматична. Другата концепция е, щом аз не го знам, значи то не съществува. Значи не може да се случи. Което е падане от високо, защото е трудно. Така че е конфликтна ситуация наистина а, от това, което каза да се прояви. Бихме ли могли да кажем, че в такъв случай начина човек по-лесно да преодолее тази ситуация би бил да сме настроени да бъдем по-адаптивни от една страна, от друга страна може би да сме готови да, как да кажа, да се срещнем с реалността. В смисъл такъв, каквото и да съм си мислила, явно реалността е такава и аз искам, не искам, трябва да се напасна към нея, защото оставането на собствените позиции, един вид оставането в заблуда и противоборството води само до по-голямо напрежение. Ами принципно е точно, само че е много трудно за правене, защото за да се получи това нещо, а, трябва да имаме елементи. Сега, това е такъв дълбок философски въпрос, чак толкова смъдър не съм, но в моите представи е, че опира до вярата. Едното. Вярата предполага, че животът е като училище, казано така на по-човешки език. Това, което ни се случва, то са някакви уроци. Голяма част от тези уроци ние сме вътре в тях, понеже има да ги учим, т.е. заслужили сме ги, деца казва карма. Някои от тях не са, защото а, казват, че родовата карма, етническата карма, планетарната карма е над човешката. В смисъл, че ти може да си много честен, но като гръмни бомбата, нали, ще има съответните последици. Така че то, по-моему, това, което се случва, е да се случи това, което ти предлагаш. Защото е много трудно да кажеш, окей, аз ще приема това, което идва. Това е... Ще станем почти истински християни. Да, естествено така е, но понеже прогнозата, която
очерта. Не е толкова оптимистична. Не е това, което човек очаква да чуе. Нали, винаги, когато а, човек очаква прогноза или иска да научи прогноза, никой не иска да научи, че злените ще продължат, така образно казано. Ако трябва да се изразим в термините Да, на еволюционната астрология, ще имаме до година големи възможности да развиваме себе си. което ти обяснява защо започнах с два термина. Защото това Но е така. Така е. да, Значи няма как това да продължи, ако обърнем по този начин. Този начин на отчуждаване, на липса на ценности, отхвърляне на класическите, старите ценности, на отчуждаване вътре в семейството, от децата. Искаме това да продължи, да няма промяна? не, Няма то е как да стане ясно, без че промяна. при прехода на продължителния, доста продължителния преход Той е хубаво, че е на продължителен. Плутон през Козирог и Водолей, напред-назад, то е ясно, че до Промяната е голяма. разрушаване на Промяната е структури, голяма. да, да. И е добре, че се казват тия неща според мен и че ги правим тези прогнози, защото трябва да е ясно, че това, което е устаряло, безвъзвратно се отива Трудно е да го и определим. хората да имат представа за това. Ако искаш да продължиш, Не, понеже ако се заприказвахме, мгм, накрая имам няколко реда, защото ме избива така на няколко философски мисли да вметна, които аз поделям и така се опитвам да възприемам света. Тук само за протокола да вмъкна, понеже са много популярни ретроградните, особено на Меркурий. Това като чуя за ретроградния Меркурий, как започва да се говори навсякъде. Така, ето го, април месец могат да го очакват, април, август и в края на ноември. И тук това, което чисто като визуално няма нужда да се астролог, се вижда как тук след а, а, юли месец, даже август, се увеличава броя на ретроградните планети. А, ретроградните планети, те винаги създават трудности на външен план, на реализацията, на разширяване, на проявата навън. Те са насочени към така, човек да обърне внимание на себе си, това, за което се заприказвахме и с тебе. Така че краят на 2024 тенденцията е да се задълбочат. Ето го любимия Меркурий, специално място съм му отделил, кога са точно като дати ретроградните периоди. Тук даже за тези, които малко повече се интересуват и са чували за сянката на ретроградност, вижте как ретроградният период на Меркурий, който започва още от 1 януари. Януари месец е белязан също и от ретроградния Меркурий, така че има опасност да чуем доста неистини, да се провалят доста планове, които са правени. Тогава, след това, даже ще завършим годината с ретрограден Меркурий и ще навлезем даже в 2025. Няма да му обръщам повече внимание. За Марса споменах. Ето тук съм извадил ингресиите, коментирах ги. Това е времето, през което един Марсов цикъл от 1,9 години, който е последният, се вижда, че Марс ще престои най-много 3 пъти повече в Рак и в Лъв. И тази опозиция, която там се видяхме с Плутон, ще се така ще се проявява. Това започва от септември, октомври, ноември, края на годината. Слънчевите и лунните затъмнения, ето ги точните дати: 25 март, 8 април, 18 септември, 2 октомври. Вметнал съм да спомена само че те се движат по групи, наречени цикли на Сарус, т.е. затъмненията, различните затъмнения, които се случват през годината, слънчеви и лунни, те са свързани с други слънчеви и лунни затъмнения, които са случили през други години. Като цикличността е много голяма, те са едни големи периоди.
Няма да ги коментираме, то това е цяла лекция, излишни са. Това, което си заговорихме, това, че преживяваме това съперничество между големите сили, които те не са просто държави, това са израз на тези сили, които бележат нашето еволюционно човешко развитие на този етап. Всички се съгласяваме, че без промяна няма развитие. Проблемът е, като дойде промяната при нас, и ако не я искаме, тогава е малко по-динамично. А, така че тези противоречия, които се стоят, те са и стимул за развитието в интерес на истината, но те са и причината да се случват различните конфликтни ситуации. По китайски календар ще е зеления дървен дракон. Там всичко е оптимистично. По телевизията ще го кажат много. Това, което се заговорихме, това, за което се сетих, че съм го сложил в края на презентацията, е това, което ние се заговорихме, че призива за свобода и равенство ще отекне по целия свят. Но за да отекне по целия свят, ние трябва да ги загубим в една или в друга степен тези ценности, за да може да ги оценим. Просто такава е нашата природа. Ние, докато не загубим нещо, не можем да го оценим. То е нормално, не е толкова само за грешка. Въпросът е, че е такъв поучителен елемент. Мога да дам за пример, че ние, докато сме вътре в къщата, не можем да я обхванем цялата, защото ние сме някъде на някой етаж, някоя стая. Така че, когато се разпадне ситуацията, тогава ние излизаме от тази ситуация. Тоест, докато сме вътре в ситуацията, не можем да обхванем цялата, защото сме емоционално обвързани. Като се разпадне там, отминат нещата, тогава може да я погледнем и съответно да си вземем поуките, те да останат за нас. Защото така както ние преживяваме там трудности като деца, докато правим ченгелчета и се учим, ние си научаваме да пишем, ставаме грамотни. След това забравяме тези трудности, когато не сме ходили да играем, имало и някакви малки драми и така нататък, но остава поуката. Така че, за да усетим този импулс за свобода и равенство, да излезем от парадигмата на пирамидалната иерархичната структура, защото тя си е свършила своето. Значи дошло е време да не ходим да платим на попа да отслужи литургия за здраве за нас, а ние да поемем отговорност, да започнем да мислим за Бога, да бъдем добри хора и така нататък. С тази постановка, която ти отиваш, плащаш си, как се казваше това, за греховете, айде пречистим си, следващия, след 3 месеца ела пак. Тази концепция, тя е толкова дълбока, че е в основата на битието ни. Защото, той е бил лош, той е лош, ма ти не да правиш. Значи той може да прави тези неща, а на теб не ти е позволено. За теб е полезно, понеже да държи в едни разумни рамки. След това ние искаме да получим на готово. Пак мога да направя паралела с поп. Значи, ти отиваме попа, нека се мъчи да пее и там да прави ритуали, ние отиваме в ресторанта, няма да се напъваме. Няма да правим ритуал с пита, да нахраним семейството, да раздадем, да дадем любов, защото това не е просто хляб, да обърнем внимание на децата. Ние сме заети с кариерата, защото искаме на 3 години да сменим и колата, къщата, жената и мъжа и така нататък. Хоризонталните структури и общности, за които стана дума, те ще се развиват, защото, както е казал народа, те краставите магарета се намират. Тоест ще започне това събиране на сродните души и акъл. Тоест хора, които не искат да участват, да живеят в общности, които са извън тяхните представи, тяхната морална, етична ценностна система. И от тук ще последва разпадането на различни държавни и политически съюзи, защото когато ние, както сега в България, на практика 70-80% от хората гласуваха с не на тази форма на управление, като не отидахме да гласуваме. А те сега си говорят за тези, които, така. Така че това нещо води до разпад и да започне процеса на
да го наречем с така по-лесно за разбиране, взаимопомощ. Тук в общността, в квартала, в който си. След това от квартала на по-голямата структура града. От града областта, от областта държавата. Този процес, който е естествен и като селекция, и като ценностна система, този, който е излезнал тук от общността, той наистина да представлява общността. Защото и сега, като идея е същото, но няма нищо общо като изпълнение. Така че да, хората, това, което казваш ти, аз го споделям също, но по-моему то преминава през това ние да започнем да мислим с главите си, да сме готови да, да губим и да отстояваме ценности, защото примерно да, телефоните обсебват децата, виртуалната реалност, но ние не правим нищо в това отношение. Ние също вземем телефон, пътувал съм в градския транспорт, те половината от възрастните са потопени във виртуалната реалност. И си представям как вкъщи се прибираме също. Това е наркотика на информацията. Това е най-големият наркотик, защото мозъкът иска още и още и още. Едно преди е било вестниците, чак пак се появяват някакви снимки на едни хора с вестници на някоя улица снимани, после идва радиото, после идва телевизията, сега идва интернет, социални мрежи и така нататък. Нещата отиват към а, а, така наречената виртуална реалност, в смисъл в който ти се стараеш да имитираш някаква форма на живот в социалната мрежа или там нещо от този род, в която ти, да кажем, си включен, да излезеш по някакъв начин. Ако погледнем, всички са щастливи. Няма лошо. Ма не е така. Те не са само щастливи, те са млади и красиви. Не, те и Нали, наборите са. фотошоп? Да, да. А, аз Аз, друго нещо да, исках да те питам. През тази година, през идната година, разбрахме, че продължават кризите на различни фронтове, но все пак, ако погледнем положението на тежките планети, всичките са в последните градуси на пасивни или ин знаци. да. А, Плутон е в последните градуси на Козирог, Нептун на Риби, Уран на Телец, а, Сатурн пак е в Риби, той не е в последните градуси, но следващата година предстои, не следващата, последващата, Да. 25-та година, предстои една промяна на знаците на всичките тези планети. Плутон трайно вече ще си бъде в Водолей. Нептун обаче влиза в Овен, който също е активен знак. Ян знак. Водолей е Ян знак. Оран преминава в Близнаци, който също е Ян знак. Тоест всичките тези тежки планети ще бъдат в едни много по-активни знаци и в допълнение Юпитер ще бъде в Рак, където е в екзалтация, а пък Юпитер оголемява и подсилва значението на нещата. В И този е смисъл кардинален ти знак. би ли казал, че 24-та с всички ти кризи може да се види като някаква подготовка за още по-кардинални промени, които предстоят 25-та година? Моята интерпретация, принципно да, като моята интерпретация е, че докато са в женската енергия, не само като пол, като принцип, за който се интересува, ще провери, което казваш ти и енергията. Това са процеси, които имат за цел нашата вътрешна промяна. Когато влезнат в мъжките ян знаци, тогава процесът излиза на външен план. Това е като си представете, докато са в женска енергия, спортиста тренира. Той се подготвя. А когато влезе в мъжката енергия, той отива на състезание. Той влиза в един поток, в който той трябва да, ако се е подготвил, той ще импонира на потока и този поток даже ще го изстреля, ще му бъде като вятър в платната. Той сега с всичките тези промени, които настъпват, те са промени в главите ни, в душите ни, в съзнанието, защото
те са индикатор, нали, че това, което харесва ли ти? Не ми харесва, тогава да се променим, да не живеем по този начин, да станем по-добри хора, да не говорим само за ефективност и за ефектност. Защото ти, ако говориш за ефективност, по-хубаво да нямаш деца, защото те са разход, нерви, притеснения. Така че аз даже мисля, че както тръгне графиката нагоре, нещата ще се динамизират и съответно до толкова, доколкото ние сме се променили, това, което каза ти малко по-рано, да се настроим, че живота е такъв какъвто е, да приемем промяната, да приемем живота си, да приемем себе си, да приемем близките си, родителите си и така нататък, което е огромна планина за изкачване, принципно. Нямам на предвид, че понеделник ще стане това нещо. Това изисква постоянно да държим в ума си това, че няма нищо случайно. Сега не го разбирам, но те нещата ще се избистрят. Ето, като се върна назад. Всеки може да намери примери от живота си, в които е виждал ситуацията по един по-драматичен начин, в последствие да е благодарен, че да кажем, че така се развили нещата. Разбира се и обратно. Оптимистично виждане на ситуацията, а после човек съжалява. Така че да, тази промяна, каквато и да е, все още имаме възможност ние да се приспособим, защото когато, ето тук долу може да се види, надявам се, че се вижда, че се е малко бяло на син екран, светло син съм го направил, че от един семинар бех ходил и бех правил тази демонстрация. Там има три момента. Периодът, който е 23-25 или 25-та година, плюс-минус една година, 33-та плюс-минус и 40-та. Това са три опорни точки в този глобалният период, който започва 2020 до към 2050 и някоя година. Това са три периода. Период на активно създаване, период на разцвет и после период на опадък. Просто такъв е света. Има три фази. Активна, пасивна и трансформираща. Така че Доколкото... защото Да. а, по-моему, аз мисля, че го виждам около себе си, голяма промяна има по отношение на нашите възприятия. От 2020 насам, 2019, ако е за България, сега се сещам да вметна, аз мисля, че преди 2025 няма да има нищо стабилно като управление. И го мисля, знаеш, от 2 години. Не пропускам изборите заради това, просто как да кажа, аз нали, не съм съгласен с това, че примерно да кажем работя в престъпна организация, но аз ходащо трябва да живея от нещо. Нали? Човек трябва да се замисли дали това, което прави, не ощетява душата му, крайна сметка, за сметка на тялото. И така че динамика ни очаква по-силна, в смисъл, че светът ще се промени. По-моему, технически няма ограничения да се моделират поведението дори на отделни хора, не само на големи групи хора като нации и така нататък, но аз мисля, че тези неща в по-дългосрочен план, няма да е до 5 години, те ще се променят. Не, че техническия прогрес е нещо лошо, хубаво е, защото там се влага много дух. Но той не е смисълът, поне в моите възприятия, не е смисълът на живота ни. Идеята е да бъде техническо средство, т.е. да облегчи живота на човека, за да може той да има повече възможност, време за размисъл, за наблюдение, за осмислене на светът около нас. Защото силно по-добре от мен. Знаеш, т.е. там не знам как е при вас, но тук децата все повече излизат от училище, как го наричат? Неграмотни на практика. Това Питагор го търсим в компютъра, къде е така нататък. Нали? Аз Да в не този говорим за смисъл други термини.
в този смисъл мисля, че естествен процес на развитие, защото ако си помислиш за употребата на химията, когато започва да се използва, нали, химията, когато се развива химията като индустрия, се виждат отначало само позитивите Да. на това да създадеш, примерно, препарат или да създадеш пластмаса. М. Сега вече сме в фаза, в която виждаме негативите и се опитваме да предприемаме мерки за намаляване на употребата на пластмаса и така нататък. По отношение на електрониката, мисля, че сме в първия а, етап, в който се виждат позитивите, така че всичко се следва цикъл. Просто правя аналогия. Да, Мисля, да. че ще стигнем до етап, Нормално е, в да. който ще се виждат Значи, защото негативите. имаме информация за предишни цивилизации, за това, че сега, как да кажа, оформяме се така една представа, че а, цивилизацията, тя има за цел. Нали, тя е белязана от идеята, която донася Христос, поне в нашата културна епоха, за любовта. Щаня казва, че преди това са били мъдростта като концепция, предишната раса държи, сегашната раса не като цветове, форма и така на тялото, а като концепция, което и той говори за следващите. Тоест, той светът няма да свърши концептуално. Ако това е някаква форма на позитивизъм, той не, че светът ще свърши. Не, че нашите души няма да бъдат спасени, няма да бъдат да се върнат при изначалният източник, ако вярвате, че е така, че някой може да не вярва, да не го ангажира. Всички ще бъдем простени за миналото и спасени в бъдещето. Въпросът е, че ние наистина ще проявяваме някаква форма на свободна воля, ако ние активно участваме в живота си. Защото си представете, че се движите в един влак, ако някой скоро се е качвал, ние на време се качвахме, и вътре в купето има различни хора. Един спи, друг чете книга, трети наблюдава какво става около него. Тоест живота той си върви. Ти можеш да си сложиш слушалки, можеш да сложиш капаци на очите и да кажеш на мен ми стига, ядени и пиени, оттам нататък какво дойде, или на мен ми стига да имам милиони, милиарди и така. От тези не съм чул някой да му е стигнало. И ти на практика не може, ние губим връзката с това да наблюдаваме природата и живота. Те Аз вече мисля, не да. е хубаво да се играе на пясъка, че имало и сигурно има някакви там бактерии. Не е хубаво да влее в кълта, че е мръсна хемик. Какви прахове има, да ти е кеф да се каляш. После не знам си какво. Не е хубаво да... Някакси много ние се изместихме от природното. Това, което казваш, нали, че след етапа вау, нали, ние решаваме, че вече няма нищо за измислене, ние познаваме всичко, знаем всичко, нищо не контролираме. Реално основният замърсител за въглероден двуокис са вулканите. Решава Слънцето, че вдига активността, увеличава се активността, нали, вулканите изригват повече и всичко минава в друга фаза. Било е етап, в който сме съществували като души, когато атмосферата е била различна и така нататък. Тоест, опира до един, по-моему, фундаментален въпрос, простичък, но фундаментален. Ние тяло с душа ли сме или душа с тяло? Това, което е концепцията, това задава, което е приоритет. Аз мисля, че ти направи едно много добро описание на днешното общество, което астрологически Юпитер и Венера са ни идеала. Тоест, да ни е леко, да ни е хубаво, да Да не е имаме от вкусно. всичко по повече. Въпросът е, че ако в древността, когато, нали, възниква традиционната астрология, Юпитер и Венера се срещат рядко и за това са бенефицити, Да. защото когато ти е труден живота, да ти е лесно е благодат. Сега сме преминали в обратната фаза, когато много неща са ни лесно достъпни на един клик разстояние, поръчваш си по интернета, пазаруваш по интернета, паркираш си колата през мобилния телефон и общо взето живеем в общество на Юпитер и Венера.
И даже ще направя връзка и с това, което казах преди малко. Искаме прогноза, ама искаме, нали, по възможност да Позитивна. звучи добре. Позитивна, да. Тоест, стремежа в момента е да ни е леко и да ни е хубаво, даже ако погледнеш, според мен тук рекламите имат изключително манипулативна и огромна роля, както и мас-медиите, за това непрекъснато внушаване на хората, че искаш да ти е добре, примерно яш си както преди по 5 порции, обаче вземай това хапче, нали, Точно. ще Точно. бъде леко на корема. Да. Ами не, не е така. И всъщност това, което каза за кризата, нали, както и за вътрешната работа, за това човек да е готов да се обърне към себе си, да си преразгледа ценностите, това е изключително ценно като концепция за този, който може да го осмисли, защото когато Юпитер и Венера преобладават, тогава смятаните традиционно за малефици, Марс и Сатурн, трябва да се намесят, за да се върне баланса. В крайна сметка ние живеем в едно общество, в което е почти забранено ти здравословно да изразиш гнева си. Трябва да сме политкоректни. Не може да се караш на някой, не може да викнеш на някой, защото как така ще викнеш на някой? Не може да кажеш на друг какво мислиш, защото той ще се обиди. Трети ще го приеме, вътрешно ще се обърне към организация, която ще му защитава правата и така нататък. Тоест, ние живеем в едно потискане на здравословната експресия на гняв. Марс го няма никъде, а той Марс се го има в нас, той е част от живота. Той трябва да се изрази. Живеем във време, в което Сатурн, ограничението, как така ще се лиша от нещо? И понеже не искаш да се лишиш доброволно, ти се създават условия, които да те накарат да се лишиш недоброволно. Така че в случая Марс и Сатурн се оказват бенефици, защото доброволно, ако се стремим да им прилагаме принципите, те ще ни донесат по-малко беди на външно ниво. Ако се опитаме така да се замислим и да ги приложим съзнателно. Даже мога в тази връзка и на като алегория, метафора да представя. Значи, представете си, че пътувате бързате с колата за летището, ще летите. И някой въблъска. Тоест, това е външни обстоятелства, вие сте, нали, коректен, спазвате правилника, драма, нали, катастрофа, достатъчно значима, изпускате самолет. Само по себе си това е драма, нали така? Проявил се някой от малефиците. До момента, в който не чуете, че самолетът е паднал някъде и няма оцелели. И в един момент същата ситуация се превръща в благо. Така и с нас. Тоест, въпрос на промяна и на възприятие. Т.е. да видим ползата от това, което се случва. Ползата е, че получаваме възможност за промяна. Затова започнах с думата криза, за това, че ако искаме да останем на същата позиция, ще ни е малко трудно. Ако искаме да се променим, не знаем как, огледайте се и вижте как се променя света. Дали това, което не говори за технически и за благополучие, за това като съдържание. Това бех подготвил аз. Я да видя нещо друго. Благодаря за вниманието, разбира се. Радвам се, Благодаря че ти, аз бяхме много, на... Слави. Ако искаш да споменеш къде могат да те намерят хората. Те, ако искат, ще ме потърсят. Благодаря. Ако искаш да спреш Трябва да проявите споделянето само активност. на... Не с тази концепция да се навирам в очите. Ако нещо търсиш, иди, виж кой е твой човек, провери, искаш ли, не искаш ли. Това ми е такъв като някакъв мой си, нали, елемент. Да видя доколко ти, ако нямаш си апатичен да проявиш някаква активност, и какво ще правим, как ще се учим? Аз ще приказвам, ти ще кажеш, гледай как хубаво приказваш, гасим връзката и сме на изходна позиция. Благодаря ти.
Добре, нека да те намерят хората. Няма лошо. Ами, аз ти благодаря за тази прогноза и се надявам, че с дискусията в края дадохме отправна точка за размисъл и пожелавам на всички една прекрасна година, каквато и да е, каквито и обстоятелства да ни донесе, да съдейства за нашето вътрешно израстване по някакъв начин, така че след една година, от гледна точка на отминалото време, да я оценим като добра. Да, дай Боже. Повече вяра ни трябва, според мен, така че пожелавам късмет и здраве на всички.